Та, приятели, днеска сме с Борко. Отиваме към някакво място. Ето натам. Опа, натам. Той е черен път. Да, това е един черен път. И така, приятели, отиваме. Абонирайте се за канала и лайкайте всичките видеа. Извинявам се, че сме в движение. Просто няма къде да спрем да поставим, нали, камерата. Така, приятели, почти до място. Бе, бромашка, виж. Приятели, като сме с наградника, ще е така. Бе, така е, много готино е. Така, приятели, някакви хора. Така, гайс. Е, там има някаква уличка. Той е черен път. Хора, още не е дошъл на градник. Да, още не е дошъл от тъпя наградник. Постоянно го питам кога ще... Само е страх за бабени. Няма, да. Така, приятели, ето го черния път. Съжалявам, че са клати. И нямам бягащ режим. Малко са клати, ама... Не малко. Майка ще приятел. Оф, майка. Що? Ето там. Тук като жунгла, някаква жунгла. Не. Къде е? На стара? Не. Не. Да, знам. Бой? Поедь малко. Това е животно? Да. О, приятел, помислихме си, че има нещо в красите. Ма това. Ай, то спък, по това време нямачат. Знаеш колко чакали има? То спък. Те закрият там. Аз съм се също. Що? Имаше прясно. Прятаки. Къде са, приятели? Това е много едно. То спък. Къде е, бе? Ой. Ой, приятели, виж, че кой има. Трябва да го замъглиш. Що? Не, може да ме напам. Приятели, трябва да замъглявам едното, защото е по-вкусно от вас. О, не, приятели! Не, приятели! Давай, Борка! Майкъл! Хора, има чакал! Майкъл! Майкъл, приятели! Направо с листа! О, не! Чакай, че ще нападне. Изостави Борко. Не, той го няма го остави. Него. Приятели, изкарах си ангелите. Ето по Борко, че... Нема, като стане се отмах. Камерата е. Не съм. Айде там да видим. Приятели! Кашлях и ми шакат да се разрева. Приятели, без искам спрях клипа. Тук има някаква лудница. Кой? В клипче в YouTube сцена. Вижте ги, хора, вижте ги следват тъпи. Борко, идваш ли? Вой! Гарга мараравец. Гарга маргаравец. Чай да... Вижте гумите за бабени зъби. Вижте гумите за бабени тръни.
там. Приятели, след време аз се Борко. Ето с минджаки. Ще си купуваме мекички. Ву! Я. Приятели, вуй, котката направо. Като змия изкочи маняк. Приятели, ето така. Затъра се. Не е добро място. Бурмарска трябва ни е такъв сервис. Малка. Приятели, сега ще правим сигурно сервис. За колелета, сето с маняк. Може и за тротки, ама... Не, за колелета. Ще правим гуми, ще продаваме някакви неща също. Като капачки. Както при... Да. За 2 лева ще се оправя данка му. Сигурно. Имаме изненада на абоната. Да, на 100 абоната ще има изнада. И на 200 ще има още по-голяма. А на 1000 ще имаме мърчи. Да. Някакви хора на... Който няма да ви знаме. Да. Обаче автора на мърчовете е работи много изразили. Само трябва да махне кръстовете. Ще беше нарисувани кръстове като мега неграмотно. Ай, ви ме дръг, бой! Мой има около. Да, знам. Ай, хай! Ай. Отиваме и там на офроуда. Ей, тук имаме. Кой има? 27 Ей, че ще взимаш камерата. Пъй там. Ей, тук май е някакъв. Приятели, тук за първи път идваме. Двамата с Борко. Между другото, имаме снимам някои козорите. Бе, така ще е много готино. Да направим квартал, караме. О, приятели. Даже Видим на улица. Обърни. Ой, има хора с кемпер. Да. Не, те от този кемпер сигурно да е вой по-яка къща. Е така къща. Палма. Айде да ходим там. Къде бе? Иван ми звъни. Иван стига се звънял, брат. Приятели, това е друга част, от на мен ми свърши батерията. Сега снимаме от наборко телефона. Сега идваме тук напред, не знаем кой имаме. Ето и ние не знаем. Да, и ние. На рампичка. Приятели, ние тук не знаем къде сме били. Това е куче. Това е куче, приятел. Дето почти един кемпер. Куче. Къде? Там. Вой. Това? Ай, взема един камък. Взима. Вой. Тук е малко страшно. Тук е нивото просто е. Просто не. То влезе. Кой? И кода ви? И там. Да, нещо ще ми изгърне да дойде там. Дом! Е така, брат. С камъни, майне. С камъни. Айде. Пак плюя. По-старата ли ок майка. Ти беше възра. Е, там се умя за на рампа. Е там. И тук има палети. Оп, Мерцедеса. Мерджанки са. Дивато взем. Ой! От тия работи ще направим пасен рампа. То спокойно се, те хората нямат да не ги дадат. Ми ще питаме някой път, ако не ги Цинго бинго. Ей, тук ще е рампата. Да. С спокойно да вземем там. Айде. Точно да стане. Да, я знам, май не. Опа, сорка. Така, приятели. Спираме ли? Да. Дай да ходим да видим някаква друга да място. Приятели, няма спираме се още, ама след малко.
Защото клипа вече става много дълъг и заради това. Той не трябва да го обработя това. Но се го обработя назва. Така, приятеле. Аз съм прави да обработиш това на О, бягай, знаеш колко е трудно е. Приятеле, той само макара да обработя на компютъра. Въй тук. Елан. Обръща. Към центъра. Не. Там е гарата. Не, нормалната. И така, приятели, това беше от нас. Абонирайте се за канала. Лайквайте, не му е горе, Борко, кажи го, брат. Да не лайкват всички видеа. Лайкнете всички видеа, които са 2. Абонирайте се с камбанката. Ай, чао!